Здравейте на всички! Добре дошли на вебинара, в който ще поговорим повече за енергийните общности. Първо искам да започна с няколко технически въпроса. Надявам се да се чувам добре. Вебинарът има симултанен превод на български и на английски език. Можете да изберете на кой език да слушате от бутона долу, който е с символ на глобус. Също така има функционалност за въпроси и отговори. Това е Q&A бутона, където по време на вебинара можете да задавате своите въпроси. И накрая ще има дискусия, в която ще може да ги обсъдим. Добре, имам потвърждение, че се чувам добре. Да преминем към съдържанието на вебинара, необходими какво представляват всъщност, какви са ползите от тях, но също така и какви са трудностите при изграждането им. Също ще бъде споделен и опит, добри практики от различни части на света и ще започнем с едно кратко представяне, въведение в контекста на вебинара и програмата на кратко. Ще започна със себе си. Аз съм Ива Димитрова, координатор съм на екип Икономическа справедливост в екологично сдружение За земята, или на английски Friends of the Earth Bulgaria. И ще бъда модератор на този вебинар. Той се случва в контекста на проект за граждански мониторинг на финансирането на зелената сделка, където 9 организации от 7 държави работим за по-справедливото разходване на публични средства по проекти, които са с екологичен и със социален ефект. Заедно сме и с мрежата, международната неправителствена мрежа за Централна и Източна Европа, BankWatch. Този вебинар всъщност е вторият от серията, като първият беше с фокус енергийна бедност и анализ на финансираща програма от Националния план за възстановяване и устойчивост за възобновяеми енергийни източници в домакинствата, което по принцип е стъпка в правилната посока, но самата процедура по кандидатстване изключва енергийно бедните и също така не позволява връщането на излишната енергия обратно в мрежата, което пък от твоя страна намалява потенциала на една такава скъпа система, която се инсталира в къщите, в домакинствата. И на вебинарът беше споделен опит от България и също и от експерти, които работят на европейско ниво за това какви са необходимите инвестиции и ефективните мерки за справянето с енергийна бедност. Освен като продължение на тази тема и насочването на фокуса по-скоро от проблемите към решенията, енергийните общности като подход... енергийните общности всъщност са все по-актуална тема и заради случващите се стачки в момента в България, в въглишния сектор, тъй като успешните примери за енергийни общности всъщност ги утвърждават като един надежден вариант за енергийна независимост и дават възможността на хората сами да произвеждат енергията си. Накратко за акцентите по време на вебинара. Ще започнем с това какво всъщност е енергийната криза, какви са факторите, които допринасят за нея, геополитическото напрежение, плюс недостига на ресурси, изкопаеми горива, променливите цени на енергията и като вследствие енергийната бедност. След това ще преминем към енергийните общности в България. Преди това е разбирането всъщност какво е енергийна общност, какви са нейните видове и какви икономически, социални и екологични ползи носи. След това ще преминем към това има ли такива в България, каква е правната рамка, но и какви са предизвикателствата. И след това ще разгледаме примери от Полша. Специално избрахме колеги от Полша, които да поканим, да споделят опит, тъй като както в България, там основният източник на електроенергия са въглищата и сметнахме, че това ще бъде една полезна обмяна на опит.
И след това ще има възможност за въпроси и отговори, където, както споменах, може да задавате по време на самите презентации. Накрая ще има дискусия. Накратко за говорителите. Имаме при нас Радостина Славкова, която е част от екипа на За Земята, координатор на енергия и климат. Също Кристиан Димитров, който е експерт на енергийни общности, работи в Greenpeace България. И Сузана Сасяк, експерт в Полската зелена мрежа и Международната неправителствена организация за Централна и Източна Европа, Бенкоч. Като ще оставя на тях по-подробното представяне за тях самите и темите, които ще представят. И мога да дам думата на първият човек, който ще ни сподели малко повече за това какво всъщност е енергийната криза, откъде идва, защо, какви са последствията. Заповядай, Ради. Само ми казвай, когато трябва да сменя слайда. Благодаря, Иве, както за поканата. Ако може да минем на следващия слайд, да разкажа накратко какво очакват да чуят днес нашите гости. Ще започна малко по-отдалеч, какво всъщност означава целта от градус и половина, каква е връзката и с енергийната криза, също така и с решенията. Как се стигна до тук, какво ни доведе до енергийната криза, какви бяха ефектите от нея върху потребителите, включително върху най-уязвимите такива, какъв беше отговорът от страна на Европейския съюз, като акцент ще бъде планът REPowerEU, като съвсем накратко ще засегна накрая и международните климатични преговори и какви са очакванията към световните лидери. Да не губим време, да започнем с първият ми слайд. Той показва големият принос на сектор енергетика за общото количество български парникови газове за периода от 1988 година до 2019. Сектор енергетика е в тъмно-синьо, втората колонка. Както виждате, намалява от 90-та насам, но все още има така доста значителен принос, който може да видим в цифрово изражение на следващия слайд. Тук сектор енергетика, отново за 2019-та същата година, приносът е почти 34%, което е най-високият принос от всички останали сектори на българската економика. На следващия слайд, моля. И на следващия. Каква е връзката с целта от градус и половина покачване на средната глобална температура? Тази цел, този лимит всъщност идва от Парижкото споразумение за климата от 2015 година, когато всъщност първоначално се зададе цел от недопускане на затопляне повече от 2 градуса в световен мащаб до края на века. Но в крайна сметка с времето и с увеличаването на научните изследвания по темата се установи, че ще има значително по-малко негативни ефекти, както за природните системи, така и за здравето и живота на хората, ако този лимит на затопляне се ограничи до градус и половина. Следващия слайд, моля. По данни на Climate Action Tracker, които измерват както обещанията, така и на къде се движим в постигането на целта от Парижкото споразумение, светът към настоящия момент се е запътил към едно затопляне от 2,7 градуса, като това е на база на настоящите политики и също обещанията от различните държави по света, как и с колко ще намалят своите парникови емисии. Както виждате, момента вече в световен мащаб има едно затопляне от градуси 2 десети, като
дори най-оптимистичния сценарий при изпълнение на доста по-високия, тъй наречения бизнес as usual политики и мерки, би достигнал до между градуси половина и градуси 80 затопляне. Но това още повече доказва нуждата от навременни и бързи действия в областта на климата. Може ли следващия слайд? На този слайд е още едно напомняне на важността за бързи действия в областта на климата. Това е един цитат от последния доклад на IPCC, междуправителствения панел по изменението на климата, който разглеждаше различните въздействия, възможности за адаптация и уязвимост. Ще го прочета, за да го чуят и англоговорящите ни колеги. Всяко по-нататъчно забавяне на съгласувани глобални действия ще пропусне кратък и бързо затварящ се времеви прозорец, за да си осигури годно за живот бъдеще на планетата. Следващия слайд, моля. И сега да поговорим накратко за това как се стигна до енергийната криза, как започна тя. Ще разгледаме периода от декември 2020 година, като в оранжево е цената на електроенергията. Виждате, че до септември 2021 година се наблюдава едно плавно повишаване, което е свързано с червената линия, които са цените на емисиите, цените на въглеродните квоти, като част от Европейската схема за търговия с емисии или ETS. Докато е доста ясно е визуално в втората част на графиката от септември 21 до март 22, как оранжевата линия на цената на електроенергията доста наподобява синята линия, която е цената на газовите пазари. Цената на газа на газовите пазари. На следващата графика може да видим същото, само че за периода от началото на войната в Украина. Тук отново повишенията са до голяма степен свързани с покачването на цената на газа на газовата борса, докато цената на въглеродните квоти е най-долу в зелено. Следващия слайд, моля. Затова и може да се каже до голяма степен, че европейската енергийна криза е криза на изкопаемите горива. Основните фактори бяха икономическото забавяне и също така нарушените доставки и вериги на доставки, свързани с пандемията от COVID-19, като това забавено възстановяване беше усилено изключително много от започването на пълномащабната военна операция на Русия в Украина и силно намалените газови доставки и също така в спешен порядък търсенето на алтернативни неруски доставки от природен или както също се нарича изкопаем газ. В същото време Европа трябваше да се справя с все по-засилващите се негативни измерения на климатичната криза и изменението на климата. В случая говорим за много по-честите и по-интензивни топлинни вълни, горски пожари, наводнения, също така и намалени водни ресурси за охлаждане на, например, на АЕЦ. Отново за
англоговорящите ни гости, но на снимката виждате плакат, който казва Дръжте въглищата под земята, който е част от една постановка, свързана с изселването на българското село Бели бряг, поради това, че има желание да се продължи добива на въглища в Маришкия басейн. Благодаря ви. Може ли следващия слайд? Няколко думи как изглежда българския енергиен сектор и в частност сектора домакинства. Може да видите втората колонка, употребата на газ. Това е било през 2020 година, но данните са много подобни и в момента, че домакинствата, които се отопляват на газ като индивидуални потребители, са около 4%, което е изключително ниско ниво за наша радост, в сравнение с средното европейско ниво от почти 32%. Българските потребители се отопляват основно чрез електричество, също чрез биомаса. Около 14% от тях използват топлофикация и 4% използват и въглища. Може ли следващия слайд? И как тази газова и следствие на това енергийна криза се отрази на потребителите и в частност на най-уязвимите. Като цяло всички групи на обществото усетиха бързо покачващата си инфлация, която за миналата година беше измерена от Националния статистически институт до почти 16% на годишна база. Като цяло у нас енергийно бедните хора не бяха чак толкова засегнати от частност покачването на цените на газа, просто защото те наистина не го използват, но чрез инфлацията усетиха покачване на цените на дървата, на въглищата. Не толкова при цените на електричеството, защото България все още има регулиран пазар за електроенергия на дребно, за битовия сектор. Докато индустрията вече е на свободния пазар и за тях беше доста трудно да се справят с цените на своята електроенергия. Също така тези бизнеси, тези общински училища, болници, църкви, които също преди това се отопляваха на тъй наречения ефтин газ, имаха нужда от значителни субсидии, компенсации, за да могат да заплащат сметките си за газ. И до голяма степен тези компенсации, които приключиха март месец тази година, но продължиха доста дълго, така и не позволиха на бизнесите да търсят алтернативи за електропотребление. Като цяло и на държавно ниво нямаше никакви насърчителни мерки в тази посока. Специално като отговор на бизнеса спрямо по-високите сметки на електроенергия и цените на свободния пазар, голяма част от тях пък по собствена воля и желание започнаха да инвестират в възобновяема енергия за собствено потребление. Тук все още административните процедури са улеснени, за разлика от енергийните кооперативи, за които ще говорят колегите по-късно. Но да, тук определено видяхме една положителна тенденция на увеличаващи се повече и повече фотоволтаични панели върху собствени сгради, така че самите предприятия да ползват тази безплатна енергия с едни изключително бързи срокове за откупуване и списъци на чакащите.
Има следващия слайд, моля. Няколко думи като цяло как Европейският съюз отговори на енергийната криза и в частност на газовата криза и нуждата да се излезе от зависимостта от използване на руски газ. Най-силният инструмент в тази посока беше планът Repower EU, обявен от Европейската комисия на 8 март 2022 година, като тук се съсредоточаваше вниманието както на дългосрочни мерки, които бяха в посока енергийна ефективност, повишаване на енергийната ефективност във всички сектори, включително в жилищния, и повишено използване на възобновяема енергия. Но трябваше да се предприемат и краткосрочни мерки, като особено от проблемните беше силното планиране и изпълнение на инфраструктурни мерки за втечнен природен газ, който да идва от САЩ и други държави. Тук говорим за един свръх капацитет, но за което ще обърна внимание малко по-късно. А на тази графика можете да видите всъщност спрямо различни европейски документи и досиета, какви са, така се каже, целите и очакванията за намаляване използването на газ до 2030 година в сравнение с 2019, като се върви между намаление от 30% до 55%, ако паралелно с изпълнението на мерки за намаляване употребата на газ се изпълняват и се изпълняват добре такива и в областта на чистата енергия. Да, като общия очакван ефект е да се намали с близо 155 милиарда кубични метра и вноса на неизкопаем газ в Европейския съюз. Графиката е на колегите ни от енергийния think tank E3G. Още няколко думи за краткосрочните мерки. Като цяло фокус са мерките и в домовете, в публичните сгради, за намаляване употребата на газ, но и за други мерки, свързани с повишаване на енергийната ефективност. Друг акцент е все по-масовото внедряване на термопомпи и покривни ВЕИ. Една от по-проблемните инвестиции е едно ново залитане и планиране на свръх капацитет за производство на зелен водород, но също това е дълга тема. Следващия слайд, моля. Да, аз вече споменах Climate Action Tracker, които направиха един специален доклад преди предходния КОП, свързан с все по-голямото залитане към алтернативи на руския газ в формата на втечнен газ. Като на следващия слайд може да видим планирания свръхкапацитет и как този свръхкапацитет на втечнен газ на практика ни отдалечава още повече от целта от градус и половина затопляне, което не бива да допускаме. Следващия слайд. Какво е положението в България с тъй наречената Repower EU глава, която трябва да се добави към приетите национални планове за възстановяване и устойчивост? Българският план беше приет с закъснение през април 2022 година, като председателката на Еврокомисията Урсула фон дер Лайен го похвали като един от най-зелените в целия Европейски съюз, тъй като близо 60% от средствата по плана
бяха предвидени за зелени инвестиции. Но само започнахме добре. Още от януари тази година започна силна кампания за предоговаряне на части от НПВУ, най-вече в частта въглищна енергетика и климатични цели, премахване на междинни цели до 2026-та, като в крайна сметка беше гласувано такова решение на ниво Народно събрание и в момента се преговаря с Европейската комисия точно в тази част енергетика на плана, като случващите се и в момента протести на миньори и енергетици още повече ни отдалечават от нужните климатични действия. Да, относно Repower главата, така и все още няма публично достъпна информация за проектите, които България ще предложи за одобрение към Европейската комисия като част от Repower EU пакета, за които съответно могат да бъдат използвани както грантови средства, така и заеми при облекчени условия. Следващия слайд, моля. Както казах, предстои съвсем скоро началото на COP28 в Дубай, като предходният месец, септември, имаше ключова среща за повишаване на климатичната амбиция в Ню Йорк, организирана от ООН, като посоката, в която се върви, е към приемане на глобално споразумение за ограничаване използването на изкопаеми горива, въглища, но и петрол и изкопаем газ. Вече има така доста повишено разбиране и сред някои от най-големите замърсители за нуждата от такива действия на глобално ниво. Но продължаваме да очакваме с нетърпение какво ще се случи реално на COP28, като климатичното движение не престава да напомня на политиците нуждата от бързи действия, както може да видите и снимка от последния значително голям климатичен марш, климатично шествие в Ню Йорк. Благодаря ви. Това беше накратко за енергийната криза. И сега да си поговорим малко повече за решенията. Благодаря ти, Ради. Изясни с доста детайли какви са проблемите в енергийната криза, защо се случва, какви са предприетите действия на национално, на европейско ниво. И сега да минем към едно от решенията, енергийните общности. Давам думата на Крис. Здравейте от мен. Надявам се да се чуваме добре. Ива, да, моля те, тъй като имам да казвам хиляди интересни неща, моля те, дръпти ми спирачката, ако твърде дълго продължим моята презентация. Извинявам се предварително и на преводачите. Ще се опитам да говоря по-бавно. И така, нека да започнем с следващия слайд. Първото нещо, което искам да кажа е, че първоначално представената програма беше представена, че аз първо ще говоря за какво е енергийната общност, какви са ползите, различните видове и така нататък, пък после ще стане въпрос за българската реалност. Аз предпочитам през цялото време, докато тече презентацията, аз да вкарвам елементи какво се случва в момента в България, какво се е случило наскоро, какво те първа предстои, ако предстои нещо хубаво, и така нататък. За това не очаквайте две презентации, тя ще бъде една. Но започваме с тези определения, с тези много думи, написани в момента. Съжалявам за
англоговорящите в момента, но аз съм сигурен, че те са запознати какво точно представлява енергийната общност. Тя е значително по-непопулярна в България. Тук съм болднал или така удебелил някои от основните моменти. Енергийната общност, накратко казано, представлява едно съдружие, едно сдружение между хора, които доброволно решават да направят някакъв енергиен проект от възобновяема енергия. Те могат да бъдат физически лица, могат да бъдат хора от местна администрация, малки предприятия, като те споделят разходите, свързани с направата на тази инсталация за производство на енергия от възобновяеми източници, но едновременно с това и разпределят и енергията, която произвеждат. Като основна цел на енергийната общност не са печалбите, а осигуряването на екологични, икономически и социални ползи за самата общност, а и за общо взето за средата, в която живеем. Тук искам да сложа една скоба. Далеч ми от мисълта, че енергийните общности са просто фотоволтаични панели на покрива. Те могат да бъдат различни видове, могат да бъдат споделена мобилност. Енергийната общност може да се завърти и около вятърната енергия и така нататък и така нататък. Просюмъра или така наречения крайен клиент, както го приеха в българското законодателство, е когато ние сами за себе си произвеждаме електричество и не сме част от една енергийна общност. Тоест, ако можем да обобщим, енергийната общност е съставена от няколко наброи просюмъри. Следващия слайд. Нека да спомена няколко цифри от едно проучване, което беше направено в България. Това са цифри, които показват обществените нагласи. На първата графика може да видите доколко гражданите са загрижени за изменението на климата и може да видите, че одобрението, че загрижеността за хората надвишава 80%, 45% са много загрижени, 41% са умерено загрижени. На втория слайд можем да, извинявам се, на втората графика можем да видим реално каква е и подкрепата на българските граждани относно инсталирането на соларни панели в сградата, която живеят. Отново се вижда, че приемствеността или по-скоро одобрението на хората е доста, доста високо, над 80% отново. Виждам, че има някакъв проблем с моя микрофон. Ето така ще дръпна микрофончето, надявам се да се чувам по-добре. И на последната графика тя изразява 75% одобрение или съгласие по-скоро на гражданите. Ако една енергийна общност вече е създадена близо до вас, бихте ли се включили в нея? Следващия слайд, моля. Така, ще споменем няколко пъти енергийна бедност в моята презентация. Сами може да видите цифрите най-отгоре. 207, почти 208 милиона лева са дадени за последния отоплителен сезон под формата на помощи за енергийно бедни семейства. Тези 208 милиона лева, само да уточня, това са пари, които са раздадени на семейства под формата на ваучери. Около 365 000 семейства са подкрепени. Те са дадени под формата на ваучери за взимане на дърва или въглища, т.е. за твърдо гориво. Буквално тези 208 милиона лева са били изгорени и излетели през комина. Може да видите, за миналата година са били 135 милиона лева, горе-долу около 70 милиона лева се увеличава разхода за енергийно бедните семейства. Разбира се, това показва, че политиците по никакъв начин не искат да решат проблема с енергийната бедност, а напротив, те държат тези енергийно бедни граждани да останат енергийно бедни, защото така им е по-удобно от една страна, от друга страна, може би не могат да вземат правилните решения, постоянно прехвърлят топката от институция в институция. В България все още не е приета, извинявам се, дефиницията за енергийна бедност, която толкова дълги години чакаме
И разбира се, не на последно място ще сложа и факта, че много често наблюдаваме, особено по време на избори, как тези хора биват държани в плен и ако не гласуват за определени кадри, няма да получат съответно енергийната си помощ. Така че по този начин те осигуряват един електорат. Следващия слайд, моля. Тук ще спомена и РЕСКОП, Европейската федерация на гражданските енергийни кооперативи. Надявам се да има в момента присъстващи представители на РЕСКОП. Това са една изключителна организация, която винаги е готова да помогне във всички инициативи, свързани с енергийните кооперативи. Задължително проверете техния сайт. Тези 7 точки, които са написани, те са основите на кооперирането генерално и те са взети от Международния кооперативен алианс. Това е интерпретацията на РЕСКОП. Какво точно се има предвид? Това са устоите на енергийната общност и започваме с доброволното и отворено членство. Какво означава това? Абсолютно всеки гражданин, независимо от финансови възможности, от пол, раса и така нататък, може да се присъедини в една енергийна общност. Тя е отворена за абсолютно всеки. Демократичен контрол на членовете. Тук може би е добре да спомена, че енергийните общности така стимулират демократичността и демократичното взимане на решение и не рядко модела за един глас в общото събрание, независимо от това каква е вноската, какъв дял аз съм, с какво съм допринесъл до общността, независимо колко голям е той, аз да имам право на един глас в общото събрание. Тоест, това е от една страна гласът на абсолютно всеки може да бъде зачетен. От друга страна, това е вид предпазване енергийната общност да не бъде превзета от определени от единици хора, които са вложили най-много средства или пък те искат да се възползват от предимствата, които дава енергийната общност. Икономическо участие чрез пряка собственост, автономия и независимост. Тук под автономия и независимост има предвид, че една общност трябва да бъде предпазена от и тя да остане стабилна, независимо от своите членове. Тоест, ако аз реша да напусна енергийната общност да продължи да съществува. Образование, теоретична и практическа подкрепа. Тук малко по-късно ще стане въпроси за икономическите, социалните и екологични ползи, които енергийната общност дава. Разбира се, моите така срещи напълно подкрепят тази точка. Абсолютно всеки преминал през пътя на енергийната общност, сблъскал се с всичките административни проблеми, които не са само в България, всички са готови да помогнат. Всички винаги са отзивчиви и биха споделили опит и едновременно с това самата енергийна общност е място, което доста често то връща обратно на общността знание под формата на, да кажем, практически умения как да пестим повече енергия, как да разпределяме дори финансите в семейството, така че да оправим по-добре бюджета, как да кажем, ако има обучение на младежи, дори за инсталиране на фотоволтаици и така нататък, и така нататък. Следващия слайд, ако може. Ето ги и социалните, икономическите и екологични ползи на енергийната общност. Както споменах, те са в центъра на всяка енергийна общност и са пред финансовите ползи. Какво имам предвид? Разбира се, никой не може да ви спре вие да генерирате печалба, но тази да генерирате приходи, извинете, но тези приходи първо трябва да бъдат изхарчени и насочени в някаква социална или икономическа или енергийна, извинете, екологическа, екологична кауза. От една страна, тук целта ни е да оставим енергията, като с нашата енергийна общност ние произвеждаме енергия за, да кажем, за блока, за
квартала и така нататък. От една страна целим да оставим енергията в там, където е необходима и там, където е произведена, за да минимизираме загубите на енергия. От друга страна, местните финанси остават отново на същото ниво и по този начин ние мобилизираме местните финанси и те остават тук в общността. Насърчават се иновациите, както споделих, разпределят се и се поддържат средствите вътре в рамките на общността, нови работни места, местно развитие, поощрява се енергийната ефективност с влагане в енергийно спестяващи уреди, в да кажем, изолация на сградата, в която живеем, енергийна ефективност, обучения, свързани с енергийната ефективност, насърчава се доверието вътре в общността. Тук това е много типично за българите, тяхната мнителност, как тяхното недоверие един на друг и това, че всеки българин иска да се спасява по-отделно. Когато ние се обединим под някаква кауза и видим още от първия ден ефектите на енергийната общност, наистина доверието вътре в общността се насърчава и можем да даже съжаляваме, че не сме се коалирали по-рано. Разбира се, справяне с енергийната бедност, вече споменах, вместо тези пари, които се дават за въглища и за дърва, ако енергийно бедни граждани биват включени в проекти на енергийна общност, без те да имат възможност да дадат средства, а част от енергията бива разпределена за тях, или пък енергията, която им се дава, е на по-ниска цена. Това е един изключителен инструмент за справяне с енергийната бедност. Повишаване на жизнения стандарт. Тук нещото, което съм отбелязал с звездичка, може би трябва да споделя, че последно време забелязвам, както в България, така и в други околни страни, че има една масирана кампания против възобновяемата енергия. От една страна хората така се настройват, защото се строят соларни паркове навсякъде. Те се притесняват, че ще загубят пасищата си, ще загубят обработваема земя. От друга страна, инвеститорите не винаги минават през всичките екологични оценки или пък не се допитват до местната общност. Когато не се спазват всички процедури, това само довежда до нагнетяване на обстановката и спадане на приемането на местната общност към възобновяемата енергия. Следващия слайд, моля. А ето и част от бариерите пред развитието на енергийните общности в България. На първо място бих сложил на тежките административни процедури. Разбира се, едно от решенията е създаването на така нареченото едно гише или one-stop shop на английски, единно звено за контакт, нещо, което се опитахме да вкараме в скорошните промени в закона за енергията от възобновяеми източници. Не така бяха разписани текстове, които са далеч от това, което очаквахме. В момента в България имаме няколко сухи определения, вкарани в закона. Буквално миналата седмица в енергийна комисия към парламента бяха приети част от нещата, свързани с директивата за възобновяема енергия. 2-3 определения, които съм далеч от мисълта, че могат да отпушат енергийните общности. Предложенията на Greenpeace не бяха приети, не бяха дори разгледани. В момента няма абсолютно никаква дълбочина този закон. Единственото положително нещо е, че вече, докато не съвсем скоро ще бъде обнародвано, ще имаме просто определение за енергийна общност, така че администрацията, когато вие отидете да подадете документи или се интересувате, администрацията вече ще е с така малко по-отвързани ръце, защото ще има такова нещо като енергийна общност в закона, т.е. те трябва да го приемат и трябва по някакъв начин да се осъществят процедури подред,
които да е ясна процедурата за кандидатстване, да покажем един чеклист, който всяко информационно гише в която и да е община в България да може да следва подред, необходими са тези документи. Оттам нататъка хората в администрацията да разпределят всичките тези документи нагоре по веригата. Дали ще е електроразпределителното дружество, дали ще е архитекта, дали ще е кмета и така нататък. Липса на прозрачност и информираност, никакви информационни кампании, никой не говори за енергийни общности, сякаш това изобщо не съществува. Няма ангажираност на обществото по темата. Липсата на готовност на инфраструктурата също е друг казус. Много често електроразпределителните дружества казват, че мрежата няма да издържи, че това няма как да се случи. Ние да може да връщаме обратно електричество в мрежата, защото мрежата е остаряла, няма пари за нея да се модернизира. Мисля, че съвсем скоро по модернизационния фонд ще има някакви средства за модернизиране на мрежата, но дори в сегашното състояние, просто си представете, ако вие изразходвате голямо количество от произведената енергия за ваша нужда, какво ще остане да върнете обратно в мрежата? И дори малкото количество, което ще върне обратно в мрежата, със сигурност няма по никакъв начин да доведе до смущаване на мрежата, която е в пъти по... е построено в пъти повече, така че да понесе много по-голям капацитет, отколкото ние реално употребяваме. Тук ще спомена още една точка – регулирания и свободния пазар. Може би България е единствената страна в Европа, която все още домакинствата са на регулиран пазар. Регулирания електричеството, което плаща домакинствата, е с 50% горе-долу по-ниско, отколкото това, което плаща бизнеса. И тук идва и другата пречка – много често хората не виждат смисъл да правят енергийна общност при положение, че те така или иначе плащат до някаква степен ниски сметки, а пък създавайки енергийна общност, те трябва да направят фирма, която да се регистрира като енергийна общност. Създавайки фирма, веднага преминават на свободния пазар на електричество и цената съответно на тока, който плащат, скача. Нека да минем към следващия слайд. Тук, разбира се, съм споменал някои от нещата, които трябва да се променят. Прости административни процедури, прозрачност, информация, развитие на инфраструктурата, обучение на кадри. За съжаление, кадри няма в абсолютно всичките стъпки на създаването на една енергийна общност. От администрацията, която в малките общини няма, се задъхва и няма абсолютно никакъв капацитет да поеме нов вид дейност, до кадри, които, дори до техници, които да инсталират фотоволтаични панели, финансови гаранции и развитие на пилотни проекти, банкови кредити. Тук в моите разговори с няколко банкови структури, дали те биха били готови да финансират проекти за енергийна общност, всички казват, че това е твърде рисков кредит, и докато държавата не предприеме нещо с въвеждането на законови дори определения, дори и подзаконови рамки, те не са готови да поемат този риск. Надявам се след въвеждането на макар и малкото определение това да се промени. Нека да продължим напред. Това, което направи Greenpeace съвсем наскоро, защото тук споделям плановете за справедлив преход, тъй като те в момента са горещия, даже не би го нарекал картоф, нещо по-голямо в България. Има масирани стачки на хората от въглищния сектор и от енергетиката. Това, което направи Greenpeace, е да предложи в плановете за справедлив преход всеки, който бива освободен от индустрията, да има възможност и да бъде финансиран за изграждането на собствена централа за производство на електричество, да стане просюмър, като след това да му се даде възможност и да направи енергийна общност. Разбира се, това предложение беше подминато с лека ръка. Нека да продължим напред.
Това е и ролята на местните общи... на ролята на общините и местните власти, по какъв начин те могат да помогнат. Както вече споменах, въпросното едно гише, място, където хората да получат цялата необходима информация за необходима им за един такъв проект и едновременно с това да подават всички необходими документи. Общината може да помогне чрез даването на терен, чрез работна ръка, различни обучителни програми, да изкупува енергията, която енергийната общност дава, или пък да стане част от общността. Представете си просто местната болница, която общината дава покрива, на покрива се стоят фотоволтаични панели от енергийната общност и част от енергията отива за покриването на нуждите на самата болница. Следващия слайд. Този списък с... Това са необходимите документи, които в момента вие трябва да изготвите, за да може да проекта ви за покривна соларна система за собствено ползване да бъде одобрен. Сами може да видите огромния списък. Той няма да задълбавам в отделните точки. Сами може да видите какво огромно количество администрация в момента е необходимо, ако искате вие да произвеждате енергия за себе си, без даже дори да имате възможност да давате обратно към мрежата. Той беше предоставен от Център МИР във факултета. Това е един център за социално подпомагане на семейства от ромски произход и деца от ромски произход. Малко по-надолу ще видите и снимки от там. Нека да продължим напред. Просто ще дам няколко добри примера. Този пример от Нидерландия. Успях да отида там в миналата година накрая, където бях така доста приятно изненадан от инициативата на тези деца, които сами са поискали да имат соларни панели на покрива, в резултат на което всичко е гласуване с родители и с училищно настоятелство. Панелите са инсталирани от местна енергийна общност, без училището да даде никакви пари, а родителите могат да осиноват от един от панелите срещу 250 евро и в рамките на годината тече дивиденд, който се изплаща на родителите под формата на, мисля, че беше 3%, а пък реално този дивиденд доста често се дава на децата под формата на соларни джобни пари и така още от ранна детска възраст децата могат да бъдат обучавани, да се дава добрия пример за ползите от възобновяемата енергия. Нека да продължим напред. България, пример, това е Белозем, първата енергийна общност в България, Изгрей БГ, където група ентусиасти решава да създадат енергийна общност. За съжаление, те се измъчиха, близо година и половина им отне изграждането и узаконяването на енергийната общност. И техния мотив беше, започнаха за това, защото в Белозем има често спиране на водата, а помпите, които изпомпват вода, имат нужда от електричество и за да не спира водата, те решиха да направят соларна централа и в последствие да направят и енергийна общност. Нека да продължим напред. Това е въпросният център МИР, където ви казах, че Greenpeace помогна за инсталирането на тези соларни панели, за да може децата, които така, вътре се абсолютно всякакви грижи от детска градина, ранно училище, да могат да получат по-добра услуга. Наистина и тук беше голяма борба с администрацията. Нека да продължим напред. Малко линкове полезни. Отляво може да видите линкове от ляво горе, които са свързани с грантове, свързани с изцяло насочени към Източна Европа, където може да кандидатствате за грантове, свързани с енергийни проекти. Отдолу съм сложил линковете на Изгрей БГ, община Габрово, която се опитва да така да работи в развитието на административното звено за контакт, а едновременно с това работи, може би, за така, втората енергийна общност в България, която надявам се съвсем скоро да бъде обявена. Линка към Център МИР, малко по-надолу, hiset.bg,
И разбира се, отляво може да видите всичките тези линкове. Това са изключително полезни сайтове, където ще получите абсолютно цялата информация, необходима за енергийните общности. Следващия слайд, моля. Това са програми, някои от тях в момента не са активни, но те са свързани изцяло с техническа подкрепа. Може да кандидатствате, ако имате чисто и желаете някой да ви помогне, ще ви бъде назначен сътрудник, който да ви помогне в, по време на целия проект. Напред, нека да продължим. В тук нещо, което Greenpeace България направи в началото на тази година, направихме енергиен калкулатор. Ако искате, може да сканирате QR-кода. Много лесно с бутането на някакво слайда може да проверите каква инвестиция ви е необходима, за да покриете определена необходимост за електричество. Следователно, ще разберете какви средства са ви необходими, колко панела трябва да инсталирате и за колко време те ще бъдат изплатени. Наистина е много лесно. Вътре на този сайт също така има и така наречената карта. Може да видите снимка от нея с първи лесни стъпки как да направим една енергийна общност наистина на много прост език обяснено. Следващия слайд. В тази връзка успяхме също така в началото на годината да преведем един наръчник за енергийни общности. Наистина уникално четиво, благодарение на Energy City, Rescope и Friends of the Earth, този енергиен наръчник за енергийни общности съществува. Ние успяхме да го преведем на български. Отново чрез този линк вие може да го свалите напълно безплатно и да видите наистина десетките примери от възможности, които енергийните общности предлагат. Нека да продължим напред. Всъщност и това е края на презентацията. Ива, съжалявам, продължих малко повече. Наистина се извинявам. Ако имате някакви въпроси, съм готов да отговарям. Благодаря ви. Благодарим, Крис. Много беше ценна информацията, която сподели. Надявам се хората, които са с нас в вебинара, вече да имат по-добра представа какво са енергийните общности, как работят и да се чувстват заредени с търпение, достатъчно мотивирани, за да намерят начин да участват в такава. Сега да видим какъв е бил пътя на поляците и каква е ситуацията там с енергийните кооперативи от Зузана Сашек от Полската зелена мрежа. Зузана, чуваме ли се? I don't hear. Не чувам Сусана. Hi, yes. I was waiting for the display of the presentation. Okay, perfect. Here it is. Thanks. So, welcome everyone. But can we go back, because this is already the third slide that we're looking at now. Yeah. Yep, sorry. You. Yeah, no problem. No worries. So welcome everyone. Thanks for this invitation. And I would like to give you all the general overview of how the situation of energy cooperatives in Poland looks like, so that perhaps you could get inspired with some facts, or at the same time, perhaps Bulgaria could avoid some of the issues and problems that we are dealing with. Okay, so let's go to the second slide, sorry. So to start with some history, but just to give you a general background on how it looked in our case. So on the basis of European energy law, the first concept of energy cooperative was introduced to our law in 2016. But then we had to wait another 2-3 years for more detailed rules, so that it became really feasible to establish the energy cooperative. But even though nothing happened at the beginning, there was no social response,
So we had to wait until the year 2021 for the very first two initiatives of energy cooperatives to appear. And what is important is that the placing the concept of energy cooperative to our national law was actually the idea of our Ministry of Agriculture. And the ministry is of the opinion that the solution of energy cooperative should be available only to rural areas. And in fact, this idea is still valid. So up to today, Polish energy cooperatives are the solution feasible for rural areas, but not for urban areas. So if we can continue. So here are some rules that that I would like to present to you, that the rules that regard energy cooperatives in Poland. I'm not going to go into the details, but I would like to give you the general idea of many limitations and restrictions and requirements that regard energy cooperatives. So first of all, according to our law, the energy cooperative produces energy only for its own needs, for the needs of cooperative and its members, but it cannot sell the energy outside to third parties. Also, the energy cooperative can operate in no more than three neighboring communes, and as I mentioned, these can be only rural, and also we have something like urban rural communes, but all urban territories, urban communes are excluded from the possibility to establish energy cooperative in Poland. Also, the possible number of members of a cooperative was for some reasons limited to 999, so it couldn't be 1,000 of members or more. And another demand was that the cooperative had to be able to cover at least 70% of its demand for energy. So as you can imagine, all these requirements and limitations resulted with the fact that there weren't many pioneers who were encouraged to establish first energy cooperatives. That's why it took so long. And also, as you probably know, all these limitations are incompatible with the RED II directive, the directive for renewable energy sources, which states clearly that it has to, that the rules regarding energy cooperatives should be liberal, and every state, every member state should really facilitate the process and should enable all interested types of parties to set up an energy cooperative. Whereas this list of limitations in Polish law was totally contradictory to the directive. So so we have been, let's say, struggling throughout recent years to influence the government to change the situation. And eventually we managed to do this. So these rules that I'm presenting on this slide were valid from 2016 up to now, to September 2023, and luckily from the 1st of October this year, the new law. And then the new law was introduced, and many many of these limitations disappeared. So the solution, the rules on energy cooperatives were finally liberated. And first of all, for new energy cooperatives, it will be also possible to sell energy, not only or heat, not only to use it for their own needs. There is no longer this requirement regarding the maximum number of members, and the demand of this coverage of own needs of the cooperative will now be 40%, not 70.
So we really very much hope that these new rules, starting from this month, will help the situation of energy cooperatives and will encourage more communes, more groups to start one. So if we can have the next slide. What may also be interesting for you, for all member states, is to observe how the EU financing can support energy cooperatives. In fact, in Poland, energy cooperatives haven't had any state financial support so far. So the financing given under this new EU funding perspective, EU funding framework, will be the first opportunity. This will be the first state programs aimed at support and financing energy cooperatives and also some other types of energy communities. So we have structural funds and the European Fund for Infrastructure, Climate and Environment program is the biggest one that we will have in Poland. And this program announces funding for cooperatives, but with no further details so far. An important thing already mentioned in the first presentation is the National Recovery Plan, where all the countries were supposed to prepare such plan. And in this plan for Poland, almost 200 million euros are planned for energy communities. This sum of money already includes the Repower program and the Repower EU support. But we were as my organization, the Polish Green Network, we were very glad to see, to read in this National Recovery Plan for Poland that the support will be given. However, the first call for proposals was recently announced in September, and it wasn't exactly drafted in the way that we expected it to. Because the donation will be given rather for energy clusters, which are mainly a solution for business in Poland, and for local government projects, and only 16 cooperatives, energy cooperatives, are expected to be supported so far. So this is less than we expected. So we have some success regarding the EU financing, the country, let's say, rules for EU financing for energy cooperatives, but it's not yet this level of support that we would expect. It looks better at the regional level. It refers to the regional funds that we have 16 regions in Poland, and each of them will operate its own regional EU funding program. And what we know is that 12 out of 16 provide for support for energy communities, energy cooperatives included. We will be monitoring this, and we also plan to support the authorities of these regions on how to grant this EU funding to energy cooperatives in an efficient way. And we also have our government has also set up the program, which is called Energy for Rural Areas. This is, as I mentioned, dedicated only to rural areas and their transition into renewables. So next slide, please. So to sum up and to give you this, let's say, the good idea about how the situation looks like in Poland. What we have seen in the last 2 years, so starting from this 2021 up to today, is the growing interest and awareness of civil society in creating energy cooperatives. First of all, this is the result of energy crisis that the whole Europe has been facing recently, but also both my organization and many other organizations really did a huge effort throughout these recent years to make communities, to make local governments aware of the idea of being prosumers, and including the
the possibility of creating or joining the already existing energy cooperative. So between this 2021 and 2023, this activity actions of civil society has really grown quite quickly. So up to today, we have already 20 registered energy cooperatives in Poland. However, it doesn't mean that they are all operating. Only several of them are already operating because there is a problem at the stage of when they are already registered, but they cannot start operating until they have the agreements with the distribution system operators, the DSO. And this is now the stage where it's kind of difficult. These negotiation agreements, these negotiations are difficult, and this is a long-lasting process for now. But we hope that this will be easier. It should be also easier on the basis of this new law that entered on the 1st of October, as I mentioned. So this liberalization of regulations for energy cooperatives is an example of a good legislative practice and a new legislative opportunity. But also there is a risk that that we will have a really big legislative chaos, because the government decided to liberate the rules for the provisions for energy cooperatives, but at the same time, on the basis of the RED II directive, which was already mentioned, our government has introduced new types of energy communities. And it seems that these several types of energy communities do not really see each other. They are not accorded. So we already have energy cooperatives, energy clusters. We will now also have the citizen energy communities and energy communities based on renewable energy. So we have really a chaos, and this is something that perhaps you are able to avoid in Bulgaria if the government let's say drafts this legal provisions in a more constant way, because according to the directive, it should be easy, it should be understandable for citizens, and there should be no administrative burdens. And this kind of chaos in legislation suddenly makes the situation more difficult. Also, when I talked about the National Recovery Plan, the financing is more focused on energy clusters, which are business solution, than on energy cooperatives, which are just the concept for mainly for normal citizens and some local governments as well. So unfortunately, we can see in all financing decisions and in financial decisions and legislative decisions, we can see that our government prefers the form of energy clusters, which is the result that the Polish government sees renewable energy sources as the solution rather for business and for companies than for normal citizens. And in the end, what we notice in Poland is that our government generally has a skeptical attitude and energy prosumers. And this is, as Eva mentioned at the beginning, both Bulgaria and Poland are countries that their energy is very much based on coal. And also the same situation is in Poland. And in the result, the government, afraid to provoke some strikes, They still support the coal sector and big energy companies. So generally, creating the prosumer system, including energy cooperatives, is somehow difficult in Poland because of this. But we have this several years of experience, and it shows improvement, mainly because of the interest and willingness
of normal people and of local communities. So yes, so this is all from me. Thank you. Благодарим много, Сузана. Беше изключително интересно да чуем. Първо да ви поздравя за усърдната работа в това да направите гражданите и общността по-информирани за енергийните общности като цяло, че имат такава възможност да станат сами производители на енергията, която ползват. Също и за това, че сподели кои са европейските фондове, които имат финансиране за такива енергийни общности и кооперативи, но както каза ти, клъстери, нещо, което може би ние трябва да имаме предвид за напред, да се избегне финансирането с публични средства директно към фирми, отколкото към обикновени граждани, още повече такива, които не могат сами да преминат през да направят зеления преход за себе си. Така, добре, виждам, че са се заредили няколко въпроса. Може да минем към тях. Виждам, че Крис даже е отговорил на единия. Ако искате да започнем с него, колко са енергийните общности до сега построени в България? Крис, ако имаш възможност да го кажеш и в вебинара, тъй като ще има запис и е добре да го има после и тази информация в него. Разбира се. В момента енергийните общности в България официално са само една, като аз лично съвсем скоро се надявам да се обяви втората енергийна общност. Тя е свързана с един проект на община Габрово, където общината заедно с граждани правят енергийна общност на покрива на депото за сепариране на отпадъци. Надявам се този проект той е пилотен проект и да бъде един наистина проект, който да даде пример за и да отпуши така създаването на енергийни общности и да покаже пример, че това нещо може да се случи. Още повече тук интересното е, че има партньорството между общината от една страна, която дава и терен, от друга страна има и участието и на хората. Аз мога да продължа с следващите два въпроса, ако ми позволиш, Ива. Да, заповядай. Следващия въпрос. Какви са действията необходими за облекчаване на административните трудности? Това е, може би, най-ключовия въпрос. Според мен администрацията е едно от най-тежките, да не кажа най-тежката пречка пред развитието на енергийните общности в момента. А в другата пречка е това, което ще прочета след малко, мотивирането на съседите. Относно административните трудности, според мен на първо място е създаването на така нареченото едно гише, единно звено за контакт или one-stop shop, където хора, които преминават през обучение, администрация, която е преминала през обучение, е готова да отговори на въпросите на хората, да ги посреща. В това гише вие да подавате абсолютно всяка необходима документация и да се информирате относно какви са опциите за финансиране, как ще бъдат стъпките горе-долу, колко време ще ми отнеме, моя покрив подходящ ли е за тези соларни панели и така нататък и така нататък. Другото нещо, което ще спомена, както вече казах по-рано, съвсем скоро бяха гласувани промените в закона за енергията от възобновяеми източници. За съжаление, Зузана, ти каза, моля ви, не избягвайте същите грешки. За съжаление, ние правим още по-големи грешки, според мен. Просто бяха сложени едни определения там, без абсолютно никаква дълбочина. Кой ще регулира тези общности, как ще се случи, няма го определението за близост, няма виртуално отчитане, няма нетно отчитане. Всичките тези важни за съществуването на една енергийна общност елементи ги няма, но имаме още една възможност и тя е свързана с така наречените подзаконови рамки, закона и правилата за търговия с енергия, където се надявам да бъдат вкарани малко повече така яснота кой, как, защо, по какъв начин, за да може наистина енергийните общности да се отпушат. Следващия въпрос на Гергана Вълчева, как според вас може да мотивираме съседите си да станат част от такава общност?
както казах, от една страна е администрацията, от друга страна е мотивацията. Мотивацията на хората може би е също толкова важна. България, тази мнителност, това спасяване всеки по-отделно, витае доста силно. Наистина хората рядко виждат защо трябва да го правя с някой друг, като мога да го направя само за себе си. Аз ще окуража да изтеглите наръчника за енергийни общности, където има отделна глава единствено и само за това как да комуникираме с хората, които така, когато аз имам идея, как да комуникирам с хората, как да я представя. Наистина много по-лесно е, когато имаме вече създадени някакви взаимоотношения, да кажем някаква местна група, свързана с или местно движение от някои от градовете, да кажем свързано с зеленото развитие на града, някаква неформална група. Когато вече имаме някаква група започнала и тя е в контакт и в комуникация помежду си и вече има някакви създадени връзки, някакво доверие, познаваме се, аз не съм непознат за вас, този, който ви представя тази идея, тогава много по-лесно се случват нещата и със сигурност това е една от възможностите. Добре, Крис, благодаря ти за въпросите, за отговорите. Виждам, че има един въпрос за Зузана. A question for Зузана. Do you have successful examples of energy cooperatives in just transition regions, with or without co-workers? No, we don't have such an example yet. We operate, I mean, the Polish Green Network operate in the coal regions, but what is mainly, let's say, what interests the local governments there and local society is mainly how people are going to get through just transition with regard to their places of work, right? It's about how to get through this process so that people did not really lose their jobs, and the initiatives of the first initiatives of energy cooperatives appeared in other regions that are perhaps free from this burden and from this problem. But as we are having this, let's say, special projects dedicated to coal regions, we are already trying to introduce this topic also in coal regions, along the discussions on how to retrain people and how to create new job places. We would like also to we try to present also the solutions of new modern and renewable energy. So we hope that there will appear one as well. Okay, thank you. Another one. So it's not forbidden to support energy poor neighbors in the rural energy cooperatives, right? It can be if citizens are interested. Yes, there's no problem in rural areas because the energy cooperatives are dedicated for rural areas. So of course the people are the people have the freedom in their concepts of establishing energy cooperatives. So it's these examples that already appeared show that the idea of including the energy poor neighbors is present. But it's forbidden in urban areas. So even if there are the households that suffer energy poverty, they cannot create or join energy cooperative. For them, the government suggests some other solutions of energy prosumer, but unfortunately not energy cooperative. Okay, thank you.
A question for Chris. What are the plans of Greenpeace Bulgaria to work in support of the energy cooperative's development in the country besides the cooperation with Gabrovo? Всъщност ние не помагаме за проекта в Габрово. Това е информация, която получих от нашите приятели от Енефект, които работят активно с общината. Нашите планове в рамките на последната година и половина абсолютно целенасочено ние се опитвахме да предложим приемливо законодателство от всичките примери, които сме видяли, чули, всичките разговори, които сме провели с нашите приятели от Гърция, с хора от Албания, с хора дори от Северна Македония, с страни, от където кооперативите отдавна съществуват, Белгия. И това беше фокусът на нашата работа. Това законодателство да не повтаря вече създадените грешки. Както казах, за съжаление, това не беше взето предвид и се надявам да продължим работата в тази посока с Министерството на енергетиката, така че в тези подзаконови рамки да вкараме някакви правила, така че енергийните общности наистина да бъдат предпазени от една страна от завземане, от частни интереси и фирми, които просто искат да произвеждат енергия, от друга страна те да са лесно достъпни за хората, които искат да произвеждат електричество за себе си. Другото нещо, което правим е съвсем наскоро, приключи нашето турне, където бяхме в няколко града в България, където имахме срещи с хората да обясним концепцията за енергийните общности и да чуем реално тях какво ги притеснява и какво ги вълнува. Тоест ние активно работим в чисто информационно да запознаваме хората за концепцията за енергийните общности. Опитваме се да я представяме и в медиите. За съжаление, тази идея все още не е достатъчно апетитна за хората. Винаги има нещо по-важно. В момента са протестите на миньорите, преди това са някакви други протести, обсъжда се бюджета. Винаги има нещо на преден план и някакси това хората да произвеждат електричество за себе си винаги остава на заден план. Опитваме се да работим и с политици, да им представим идеята, как те я виждат като идея, дали може по някакъв начин те да си представят идеята за енергийните общности. На доста така фронтове работим. Това е може би, което мога да кажа на кратко. Мерси, Крис. И един последен въпрос. What is the reasoning of the government not to open energy communities to urban areas? I guess this would be more a question to Susanna. And whether the sharing of energy in between different households is possible in Poland. Sorry, it takes some time, but I have to switch from the channel and so on. No so worries, thanks for the experts. Yeah, what was the first part of the question? Because I didn't hear you yet. I had the other channel on. What is the reasoning of the government not to open energy communities to urban areas? Yes, it's because the government left the process to the Ministry of Agriculture, and the Ministry of Agriculture perceives it as one of the solutions so that rural areas could let's say follow urban areas, because in Poland, and probably it's similar in Bulgaria, the cities are better developed, they are richer, and they have more modern different solutions and installations and so on. So the idea of the ministry was to show that they are doing something, that they have an instrument which is given only to rural areas, so that they could somehow be competent. I mean, they could
that they could reach the similar level of development, of modernization and of energy transition as cities, as urban areas. That's the explanation they give. Okay, thank you. And the other one is whether the sharing of energy is possible between different households living close to each other. Within the energy cooperative, it is, yes. Yes, within the energy cooperative, it now is possible, yes. Okay, Крис, искаш ли да добавиш нещо по този въпрос, последния? Последно изречение ще добавя и аз. В България това е възможно само с директен кабел в момента, но промените, които бяха въведени в освен двете определения, беше сложено и какво може да прави енергийната общност. И едно от нещата, което беше написано в Закона за енергия от възобновяеми източници, беше, че тя може да споделя, енергийната общност може да споделя енергия в рамките на общността. Но как ще се случи това нещо, те първа предстои да видим с въпросните подзаконови рамки, които се надявам да въведат наистина ред и яснота как ще се случи разпределянето на енергия вътре в общността. Това е от мен. Благодаря. Ради, нещо искаш да допълниш за One Stop Shop, ако можеш да го направиш в рамките на минута-две. Тъй като вече не знам. Искам също да се съглася, че и за нас нареченото едно гише сред основните мерки за справяне с административната тежест. Даже не само в областта на енергийните кооперативи, но като цяло и за повишаване на енергийната ефективност в сектор домакинства и също така за все повече използване на възобновяема енергия. Това е една ключова кампания на За земята. В рамките на кампанията ни по обновяване, като тук последните месеци имахме такова информационно турне в няколко български града, като Пловдив, Варна, Велинград, и може да се очакват и следващи подобни събития, както и като цяло експертен поглед и препоръки по формирането на първите такива гишета в България. И отново мога да посоча град Габрово и община Габрово като един от добрите примери, които вече работят в тази посока, заедно с други примери, като град Бургас, Смолян и други. Благодаря. Супер, благодаря ти, Ради, за допълнението. Ами, идва края на този вебинар. Искам набързо да благодаря на всички, които се включиха и за това, че задавахте толкова много въпроси. Определено направихте дискусията доста динамична и обогатихте съдържанието на вебинара. Също да благодаря на панелистите, които се съгласиха да се включат, да споделят своят опит. Много беше ценно да получим информация от първа ръка, хора, които реално се сблъскат ежедневно с тези проблемни въпроси. И също да благодаря на преводачите, които направиха възможно този вебинар да се слуша от различни части на света. И да кажа на всички, че ще ви изпратя един имейл с полезни линкове и с една анкета, в която може да оцените качеството на вебинара и да напишете, ако имате някакви коментари и препоръки. Той, както казах в началото, е втория от серията. Продължаваме с трети, който ще бъде на тема Европейски фондове и транспорт. Така че да, следете страниците на За земята. Ще споделим информация съвсем скоро, кога предстои. Благодаря на всички. Пожелавам ви приятна вечер и до нови срещи. Чао!